それそれも日本系。А не что ты не дня цыган, то есть учиться, я не другая турчин по каждому разу. Потом цыган, не... То есть я года, когда-то не знал. Не, ты не мне казаха, ты на кастинга в поле в казах, а мне казаха на чима болгара. Ну, фей, мы поставили друж, друг, он чеши турчи. Закон добро, що ми ще българин. Не, з българчето ще направим някакъв контакт, защото це е българче, но пей цига, не, ще никога не направя какъв контакт. Не, никакъв контакт да направя. Аз съм си българин, с уважаем българин. Как ще се отрази ненавистта, пропила редиците на звездното трио? Нещо неочаквано ще се случи сега. Здравейте. Здрасти. Здрасти. Здравейте. Здравейте. Какво сте ни приготвили да пеете? Ами аз смятам да се откажа. Мите. Що бе, Митко? Ами защото не мога да пее и... А защо се яви на конкурса на Music Idol тогава? Ами да видя... Е така да ни видиш нас. Какво да видиш? Не е сериозно това отношение. Някой нещо да те обидил? Ако ще го е обидил, някой не е честен. След пак. Вие какво мислите за Митко? Ти, Марина, какво мислиш за Митко? Ами, мене се ми едно. Човек с характер, като каже не, по него да се. Това е. Да. И няма да останеш, така ли? Не. Сигурен си? 100%. Откажеш ли се повече, не мога да те върна, защото да. Аз бях човек, благодарение да, на който ти си тук. Благодарен. Ама, предполагам, че не мога да се справя и... Шоу-бизнеса не те влече. Влече, ама? Ама да се подготвя малко, до година пак ще се... Айде до година тогава. Да. Еми добре, Митко. Мерси, че се яви. Браво. Ти си хубаво. Чао. Бизнес, чао. Макар и със сериозен пробив в редиците им, сега Марин и Мустафа ще трябва да се раздадат на сцената като за последно. Какво ще ни спеете? На Тодор Колев, Черно море. Аз работя в транспорта. Добре. Кой ще ви помага ли някой ли сами? Някой от вас може ли да свири на пиано? Не, аз съм. Не. Значи Мустафа. Трябва повикаме пианист. А! Дами и господа, Ясен от група Те. Да си платим курорта, да си платим курорта. Черно море, много е добре, слънце пече, още по-добре. На морето дупка, чат на кале, ей, анджела, бе. Черно море, много е добре, слънце пече, още по-добре. На морето дупка, чат на кале, анджела, бе. Ти кажи,
на жената ти кажи, ти кажи, ти кажи. Твой човек се удави и въобще не го чакайте. Твой човек се удави и въобще не го чакайте. Черно море, много е добре, знам се пече. Още по-добре, на морето качен лакаре. Анжела бе, хайде стига! Хайде стига бе! Черно море, много е добре, слънце пече, още по-добре, на... Къде? Хайде си, бе! Браво! Браво! Yeah! Браво! Добре. Добре, Мария, сега ще ви каже какво решава нататък, какво правите вие. Аз честно да ви кажа, по-хубаво, че ми е така си тръгна, защото въдръпаше надолу. Значи, чичо Марине, прочете го в очите ти. Да. Нещо... Мария, извинявай, ще те прекъсвам. Има хора родени звезди и има, които не стават. Така нали, е, бе, човек. Аз съм световна мега звезда и исках да стана мега айдъл звезда. Да значи... стана в айдъла. Това ми... Прав път си! Продължавате в мюзик айдъл напред. Хайде, стига, бе! На край света! Съединението прави силата! Да живее България! Дуетът Ем те първа ще печели почитатели. Последни на старта са четири момичета, всяка от които има невероятни заложби. Могат ли обаче талантите да работят заедно в екип? Четирите сме жесток квартет. Всички са ми конкуренти, няма най-голям. Се надявам да останат.